Какъв е адрес? Ами вие на хотела ме оставете, аз оттам ще се оправя. Какво? Не си ли виждал гола жена? Връщам те в училище. И да ме върнеш, аз пак ще отида, какво? Ей, махни, ей! Аз сама съм си го избрала това, защото ме Махни! кефи и ми плащат, пари ми плащат. Законите ние ги пишем. Ние сме Господ. Тая държава. Мишо, не прави глупости! Мишо! Сърдечен хирург. Днес ми е последната операция в България. От вторник започвам работа в Хамбург. Значи емигрирате? Това вече не е емиграция, а евакуация. Вие ли сте се обадили за такси на моста? Писна ми, искам да приключа. И що? Не е твоя работа. Щом сме викнал таксито, вече и моя работа. И що сменихте станцията, да такова готино парче? На мен, госпожице, синът ми умря скоро. Тежко ми е още. Се обадили полицията и... Пробвай. Искаш ли ефтини хубави обувки, а? Мога да реда. Не бе от гробищата ги вземам. Един приятел ми ги носи. Как така от гробиш? На мъртвите не им трябват шпици, на живите им трябват. През деня съм свещеник, вечер карам такси. Това позволено ли? Библията нищо не казва за това. Тогава не е имало таксите. Вярвате ли в Бог? Чакай. Къде беше той, когато дъщерите ни станаха простутки, а синовете ни блистаници? Не богохулствайте! Бог отдавна напусна тая страна. Барабар с 1/3 от населението. Ние го изгонихме. Ей, затова сме на това перечествие. Посоката, братци, посоката. Няма, изгубихме. Може и България така да се спаси с ново сърце. Няма шанс. Спасяват се болни хора, не трупове. Има. Просто трябва да се намери точно сърце.